Здравейте, казвам се Антоанета Календерова и съм директор на Британика Парк Скул. Много е трудно да опиша училището с няколко думи. То е жив организъм, то е динамично, то е променящо се съобразно новите нужди на децата, то е дишащо, то е всичко друго, но не е скучно. Част от нашата мисия е да създадем ангажираща и мотивираща учебна среда за нашите ученици. Това, което остава непроменено, са нашите училищни ценности, защото те са валидни и днес. И това са уважението, постоянството, приноса и отговорността към всяко нещо, което правим. Извънкласните форми са изключително важни за нас, тъй като те водят до много ползи за децата. Имаме театрална работилница, имаме приложни изкуства, имаме изящни изкуства, имаме клуб по дебати. Всъщност цялостната ни политика в училище е политиката на отворени врати. И така демонстрираме, че изграждането на взаимоотношенията помежду ни са важни. Сътрудничеството между учениците ни от различни класове се случва много естествено, тогава, когато децата планират заедно дадено събитие или се включват заедно в дадена кауза. В нашите класни стаи един от методите, които използваме, това е проектно базираното учене и работата в малки екипи във всеки един клас, във всеки един час. Короната в нашата програма е Лидерската академия, която всяка година организираме за нашите гимназисти. Тя е под формата на тренинг, който се прави винаги извън София. Това, което е важно също така, е, че всъщност учениците от 11-ти клас винаги са тези, които са водещите на тренинговите модули в рамките на академията. Като училище ние се гордеем със своите ученици. Гордеем се с това, че първия ни IB випуск успя успешно да защити пълната IB диплома. Гордеем се с това, че новите технологии при нас не са нови. При нас те са нещо, което използваме ежедневно. Като училище ние се насочихме към IB програмата, водени отново от това, че искахме да дадем най-добрите възможности на своите ученици. Най-добрите възможности за избор на университет, за бъдеща кариера, но и най-добрите възможности, свързани с набора от умения, които те ще имат, излизайки от тази програма. Предлагаме IB Diploma Program, която е фокусирана върху учениците от 11 и 12 клас. Тя гарантира качество на работата във всеки един от предметите, които учениците избират там, в рамките на тези 6 области, които програмата определя за важни. Работата е направена така, че теорията да минава през практиката. Британика Парк Скул в своите 6 години се превърна в едно изключително желано място за ученици. Желано място сме, защото освен, че сме разпознаваеми със своя академичен фокус, с резултатите, които нашите деца постигат, ние ставаме все по-разпознаваеми и с изключителната подкрепа, която даваме на децата. Ние сме тук, за да подкрепим децата. Отворени сме към всеки и сме готови да ги подкрепим по техния път напред.